Здравейте, колеги! Ще ви представя академичната си презентация, която избрах да е на тема бръмбарите като инструмент при определяне на гори с висока консервационна стойност. Това е една тема, която през последните години доста ме вълнува и тя е интересна не само от научна гледна точка, ами има и важно практическо приложение, като това е един от процес, в който поне при мен за първи път виждам наистина добре да работи научната общност, неправителствените организации, държавни предприятия, частни фирми, които обединени около една цел, наистина постигат изключително добри резултати в процесите на обявяване и опазване на висококонсервационните гори в България. Разбира се, това е много комплексен процес, но аз конкретно се занимавам с бръмбарите в него, когато мога и когато има такива проекти, разбира се. Така. Определението на гори с висока консервационна стойност и въобще FSC стратегията е разработена от Съвета по стопанисване на горите и е публикувана за първи път през 1999 година, като цели да започнат дебати по определянето на конкретни видове гори, например първични, вторични или методи за дърводобив, съгласно съвременните схващания, като се насочи вниманието към функциите и стойностите, които правят една гора значима. Чрез определяне на такива ключови стойности и осигуряване на тяхното запазване и повишаване, става възможно вземането на рационални решения за стопанисването на горите, които от една страна позволяват тяхното опазване, но в същото време и разумно използване. В България този процес започва малко по-късно, през 2003 година, и то благодарение на ВВФ България, Дунавско-Карпатската програма, която през 2003 година започва първите действия за обявяване на такива гори. И първите горски стопанства, които го правят, са няколко в Западни Родопи, в региона на Смилян. Тогава процесът започва без гръбначни животни, земноводни влечуги. Набляга се повече на бозайници, птици, самите гори. Но по-късно, около 2006 година, се включихме и ние с безгръбначни животни, аз с бръмбарите, а доцент Бешков с пеперуди, както и други колеги с земноводни влечуги. Накратко, горите висококонсервационната стойност се определя по различни стойности, които са най-общо 6, като всеки е независим, но и свързан с останалите. Примерно ВКС е 1, е разнообразие от видовете, концентрация на биологично разнообразие, висока консервационна стойност 2 са екосистеми, ландшафт, тяхната запасеност, ВКС-3 са екосистеми, местообитания, дали има редки и защитени видове, до като се стигне до примерно ВКС-5, където вече се гледат основните потребности на населението, места и ресурси от фундаментално значение за задоволяване на потребностите на местните общности, включително като поминък, осигуряване на здраве, храна, вода. Като важното е, че те се идентифицират и с участието на местното население и естествено от местните горски структури. Последната редакция на ръководството за определяне и стопанисване на гори е от 2016 година, която вече е най-пълна и включва всички критерии и всички възможни растения, животни и хабитати. Каква е ролята на бръмбарите в
в гората, буквално. Характерното за тях, а и за повечето безгръбначни, е, че те са силно привързани към своите местообитания. Като в много случаи това може да бъде дори единично дърво. Те са силно специализирани и една популация на даден вид може да преживее много генерации, хранейки се и живейки само на един мъртъв клон или хралупа. Като в началото, да кажем, в едно здраво дърво, изглежда на пръв поглед, че няма много хабитати за животни. Това, разбира се, не е така. Има си животни в здравите дървета. Но с напредването на възрастта на едно дърво, лека по лека започват по него да се наблюдават и дегенеративни процеси, наранявания от други животни, отделни части изсъхват и умират. Като в този момент съпроксимните животни са най-активни и се настаняват в него. Обикновено това се случва при дървета, които са вече по-възрастни, на 100-150 години поне. При тях вече се наблюдават по-големи хралупи, паднали клони. И всички тези малки микрохабитати се превръщат в чудесно убежище на всякакви безгръбначни животни и особено бръмбари. Всеки един от тях, дали ще е хлабава или отделена кора, мъртва дървесина, частично разложена дървесина, самите съпоксилни гъби, които живеят върху дърветата, много често съдържат цели комплекси от безгръбначни животни и в частност бръмбари, които са различни едни от други и си взаимодействат по много разнообразни начини. Всички тези животни участват много активно в кръговрата на веществата, като трябва да спомена, че една уникална характеристика на горските местообитания е, че над 30% от годишната им продукция е във формата на дървесни тъкани. Рециклирането на този наистина огромен обем от материя и маса е работа основно на съпоксимите организми и безгръбначните. На практика няма гръбначно животно, което може да усвоява целулоза или въобще да се пребори с защитните сили на дърветата. Общо взето, фазата на разграждане на едно дърво е с различна продължителност. В зависимост от климата, самият тип дърво и много други фактори. Но като цяло се разделят три фази. Като първата е фаза на колонизация. При нея дървото е завладяно от първичните съпроксили. Те се характеризират със силни челюсти, могат да храносмилат целулоза и да преодолеят наистина съществените защитни сили на дърветата. Тази фаза е относително кратка, продължава около 2 години и типични за нея са бръмбари като дъбовия сечко Церамбик цердо, буковия сечко Молимус аспер и елпийската розалия. Втората фаза е фазата на разграждане. При нея към първичните съпроксили се присъединяват и вторични, които използват продуктите от дейността на първичните като храна или се хранят със самите тях. На този етап разграждането и усвояването на дървесината се ускорява, тъй като вече действат два комплекса от съпроксилни животни. Като тази фаза е доста дълга, като за средна Европа е 10 дори повече години. Интересното е, че в точно тази фаза преобладават бръмбарите, като те могат да съставляват до 95% от биомасата на всички съпроксилни безгръбначни на едно паднало дърво. Типични такива вторични съпроксили са примерно бръмбарът рогач, Окаунус цервус, Осмодерма еремита, бръмбарът носорог, Вриктес назикорнис. И третата, последна фаза е фазата на пълно разлагане или хумификация. Това е последната фаза, в която вече съпроксимите безгръбначни и бръмбарите отстъпват място на почвообитаващи организми, гъби и бактерии, които
довършват дейността за разграждането на едно дърво. При всичките си фази едно подобно дърво осигурява убежище, място за размножаване и съществуване на голям брой организми. Като се смята, че 30% от обитаващите в една гора бръмбари са свързани с паднала или мъртва дървесина и дървета, а пък други 20% са пряко или косвено свързани с тях. Това богатство на видове и отношения превръща бръмбарите в основна движеща сила при осъществяването на кръговрата на веществата и енергията в една гора. А освен това, те са и основна хранителна база или чрез своята жизнена дейност и въздействие върху дърветата и за много други гръбначни животни, като птици и бозайници. Тук ще направя едно вмъкване. Не знам дали видяхте преди няколко дни. Излезе едно много интересно изследване на Стефано Мамола, колега от Италия, който сравнява парите, които се дават за проекти за гръбначни и безгръбначни, и установява, че за гръбначни животни, особено бозайници и птици, се дават близо 500 пъти повече, отколкото за безгръбначни. Разбира се, когато споделих тази информация, колегите, работещи с гръбначни животни, много се възбудиха и разбира се, твърдяха, че техните животни са на върха на хранителната верига и са най-важни. Но дори с малкото, което ви каза в момента, мисля, че спокойно можем да ги оборим и да кажем, че всичко се върти около нашите приятели насекомите. И те са наистина връзката между растителния свят и животинския и са не по-малко важни за опазване и не по-малко интересни. Естествено, не са пухкави и трудно се гушкат, но какво да направим? Бръмбарите, които са включени в оценката за гори с висока консервационна стойност, са разделени на два типа. Едните са за предварителна оценка, а другите са за пълна оценка. Причината за това е, че тази оценка се разчита да се извършва с помощта и на горски, и на неспециалисти, и те да събират информация за тези бръмбари. Чест от тях, тези за пълна оценка, са понякога трудни за намиране, друг път са трудни за определяне с възможности за грешки. Затова от чисто практични съображения ги разделихме на два типа, така че нормалните хора, да ги наречем така, любители или заинтересувани от такава сертификация, да могат поне частично да я направят. Затова в предварителната оценка са включени често срещани видове, които лесно се различават от другите и няма с какво да се объркат, а пък и почти всеки ги е срещал. Това са Lucanus cervus, Prionus vesicanus, Prionus coriarius, Cerambic cerdo, Rosaria alpina и Morimus asper. А в пълната оценка са Carabus intricatus, Propomacrus bimocronatus, Gnorimus nobilis и Gnorimus variabilis, Osmoderma eremita, Cucuius cineberinus, Triplax целия комплекс и Ergates faber. Всъщност всичките бръмбари са подбрани така, че да могат да отразят богатството на една гора в на различните типове гори и местообитания. Дали ще са крайречни, високопланински, чисто планински, във всеки един е избран поне по един или повече видове. Като за да улесним работата на, примерно, горските служители, беше написан и определител през 2017 година, където съвсем накратко са описани основните различия между бръмбарите, как, на какво приличат, с какво могат да се сбъркат, малко както се прави при гъбите с двойниците, и основните мерки за тяхното опазване и опазването на хабитатите. Тук ще ви ги покажа само съвсем накратко, не защото не ги знаете, а защото искам да ви обърна внимание на тях. Защото въпреки, че всички ги познаваме и ходим да събираме материал, много често ги забравяме. А всяка една точка, която съберем, е от изключително значение за, не само за сертификацията, а въобще за правилната оценка на състоянието на тези видове.
Първия, който е от крайната, в групата на крайната оценка, е Carabus intricatus. Изключително красив и интересен карабит, пряко свързан с горите. Зимува и снася яйцата си в гнила дървесина, като обича влажни места покрай потоци, т.е. опазваме този тип гори с него. Естествено, любимия на всички бръмбър рогач. Propomacrus bimochromatus, който е един доста рядък бръмбър в България, почти тропичен елемент. Все още знаем много малко за него. Известните находища са ограничени в района на Кресна и източни Родопи. Имаме не повече от десетина находки на този вид. Но е много специфичен и ако го видите, просто няма как да го сбъркате. Осмодерма еремита, един от любимите ни бръмбари с колегите, върху който сме се трудили дълги години, за да го намираме и какви ли не хватки прилагахме. Той вероятно е доста разпространен в България, защото все още имаме доста запазени гори, но живее в хърлупи на дървета, които трябва да са много специфични, големи, относително сухи, много слабо се разселва и наистина е късмет да бъде намерен, но си заслужава, защото показва, че гората е в едно превъзходно състояние. Дъбовия сечко, него също го познавате, много често срещан, но и той спада към бръмбарите, както и Vulcanus cervus, за който всички смятаме, че ги има навсякъде и едва ли не са интересни. Това въобще не е така. Всъщност това, че ги има навсякъде у нас, може да е само повод за гордост и една причина да ги пазим още повече, защото много неща ги имало навсякъде, а вече ги няма почти никъде. И да се стремим да разберем колкото се може повече за тези масови, в кавички, бръмбари. Символът на нашия музей, Розалия алпина, едно от най-красивите, поне според мен, бръмбърчета в България. За него също не знаем много. Според последните изследвания, нашата популация е най-близка до гръцката, но може би има и известна отдалеченост. Със сигурност това, което може да се каже за сега, че имаме доста разкъсани популации от вида в България, които още не знаем дали се свързват или не. Така че също един много интересен обект за бъдещи изследвания. Бръмбарът, буковия сечко, също много познат, но и поставяш изключително интересни проблеми, част от които в момента с колегите от биологическия факултет Румяна Костова, доцент Георги Попгеоргиев и доктор Анелия Бобева от eBay се опитваме да решим, като сме се захванали включително с нови модели за неговото местообитание, нови изследвания върху генетичната структура на популациите им, като за наше щастие получихме финансиране от фонд научни изследвания по проект под ръководството на професор Павел Стоев. Така че съвсем скоро мисля, че ще мога да ви разкажа много интересни неща за този бръмбър, който на всичкото отгоре и доста политипичен, може би има няколко подвида, може да е само един вид. Въобще ситуацията с него е изключително интересна. А като сложим в уравнението, че доста слабо се разселва, се превръща в едно истинско научно предизвикателство. Как препоръчваме на колегите, които правят, събират поне данни за сертификацията, която все пак се извършва от учени, но самото събиране на данни трябва да се извършва от много хора, защото учените в България и ентомолозите сме относително малко и не може да бъде навсякъде. Събирането на данни се извършва по съвсем класически начин. По трансектен метод, като се оглеждат всички подходящи микроместообитания, като паднали дървета, стоящи сухи дървета,
когато горските секат върху пирамидите, които правят изключително удобно да се наблюдават тези видове, те веднага се привличат от нарязаната дървесина. И това, което им препоръчваме, което препоръчвам постоянно и на всички колеги, вместо да пишем по тефтери, да се обаждаме, да си пращаме координати и любимото на всички да публикуваме в Facebook снимки, които не вършат никаква работа, да използваме наличните приложения за събиране на данни. Те са поне две български, има и много чужди. Но WWF разработиха горски спътник, BDZP SmartBirds Pro. И двете работят чудесно, като аз лично предпочитам SmartBirds Pro. Вкарването на данните в тях става буквално за секунди. И имаме достъп всички до тях. Разбира се, винаги подчертавам, че данните, които всеки събира с тези приложения, са изключително негови. Никой не може да му ги вземе. Или ако иска да ги ползва, трябва изрично да попита за тях. Това, ако някой случайно има притеснения по тези въпроси. Разбира се, няма как само да събираме данни и да правим оценки на горите. Пропуснах да кажа, че на теория би трябвало да оценяваме популациите на бръмбари, въобще на всички животни, всякакви други екологични параметри. Но на практика за сега използваме просто присъствие и отсъствие, точно защото нямаме достатъчно данни и не може да разчитаме и на постоянно събиране. Но всичко това в крайна сметка трябва да доведе до едни мерки за опазване на гората, които винаги препоръчваме на горските и да чукна на дърво. Доста често срещаме отзивчивост от тяхна страна и разбиране. И то най-вече защото самите горски стопанства и самите местни общности имат огромна полза от това сертифициране. То не само им осигурява храна и вода, но и повишава цената на дървесината, която те продават. А, както знаем, горските стопанства са получастни предприятия у нас и това е важно за тях. Да не говорим, че в цели региони това е почти единствения поминък. Но за опазването винаги препоръчваме да се запази максимално разнообразна възрастова структура на горите, да се наблегне на опазването на типичните наши видове. Тук постоянно, разбира се, имаме спорове и с пчелари и други, но общо взето се разбираме. Да се направи всичко възможно, да се намалят пожарите, да се сече не повече от колкото трябва, да се проучва максимално много, доколкото е възможно, включвайки университети, училища, повечето видове са лесни, както видяхте, така че с една екскурзия от училищния клуб по зоология, ако има такъв, може да съберете доста данни. И също нещо, което горските вече правят, е маркирането на биотопни дървета. Тези, които в момента са такива, т.е. които се вижда, че има безгръбначни животни и насекоми върху тях, както и бъдеще, тези, които започват да се нараняват, които имат процеси на формирането на хралупи. Това е накратко. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че не съм ви отъкчил. Благодаря на доцент Бекчиев за интересната презентация. Колеги, ако имате въпроси, може да ги задавате. Аз ще се възползвам да задам два въпроса. Като изследовател с опит на стари гори с висока консервационна стойност, наблюдавал ли си в защитени територии, дали се предприемат действия за запазване на старата мъртва дървесина от страна на отговорните служби, да кажем от регионалните горски стопанства? Тоест, запазва ли се тази дървесина в гората или се извозва? И втория въпрос е, доколкото разбирам, списъка не е ограничен от някаква правна рамка, списъка на бръмбарите. Поради тази причина могат и да се добавят нови видове към него, а други пък да бъдат махнати. Това е. По първият въпрос мога да кажа, че наистина съм изключително впечатлен от работата си с служителите в горските стопанства.
които в една огромна част се оказаха изключително съвестни хора, които наистина се интересуват от гората. И от много време всъщност вече не се извозва изпадналата дървесина, дори напоследък започна да се оставя такава. Промениха се методите за сеч, така че да се запазва една максимално шарена структура. Разбира се, все още има какво да се желае, има много да се работи. За съжаление, системата на горските е много, много променлива, на моменти политически зависима, сменят се директори, назначават се други, новите докато влязат в час какво се случва. Има известно време, не е преборен напълно и проблема с незаконните сечи, който е един много дълъг процес и изисква много усилия от всички. Но като цяло наистина се работи сериозно за опазване на гората и се прави много, много повече отколкото преди години. А по втория въпрос, да, списъкът е отворен, няма правна рамка, която да ни задължава да вкараме каквито и да било или да изкараме видове. Но идеята, както казах, когато ги избирахме, беше да са лесни за разпознаване и да се обхванат максимално различните видове дървета и хабитати чрез тях. Но той е напълно отворен. Разбира се, трябва да се съгласува и да се направи ново ръководство. Това е единственото. Да, благодаря за отговорите. Ами, другите колеги, които са се включили в срещата, също могат да задават въпроси, да питат каквото ги интересува. Да, ми се нещо да попитам. Чувате ли ме, предполагам? Да, да. Специално за осмодермата, можеш ли нещо върху подвидовия състав да кажеш и малко по-специфично върху нейните биотопи? Те са така много типични, много специални. Относно видовия състав на осмодерма еремита, така си я водим все още, положението е доста спорно. Най-вероятно има поне още един вид в България, дали ще е Бърнабита или Ласале, още е малко спорно. Защото до някъде и разграничаването на тези видове също не е съвсем изяснено. Има много да се работи, доколкото знам и колегите в чужбина доста работят върху тях. Така че ние също ще се заем в един момент. Проблема с нея е, че трудно се събира материал. А за наше нещастие всички материал, който го бяхме събрали, се беше буквално развалил и не успяхме да изкараме и ДНК от него. Така че тепърва ще трябва да събираме нов материал за ДНК. А относно хабитатите, да, тя наистина обича хубави, стари, големи, дебели дървета с големи хръупи, което в България все още се среща, но не и чак толкова често, защото това изисква една наистина хубава гора. Аз съм намирал осмодерма няколко пъти, но за тези хралупи нещо, което е интересно, кухата част на дървото трябва да има долу към корените отвор, където се смесва гнилата част, която се сипе от стъблото с почвата. И там могат наистина да се намерят осмодерми и ларвите им са там. Два или три пъти ми се е случвало преди доста години това. Да, точно така, защото тя... Ако няма някакъв отвор, да го кажем най-общо, дървесината вътре остава твърде мокра. А тя не обича такива преувлажнени хралупи. Трябва да са относително сухи, но не пък сухи. Което още е един лимитиращ фактор за това животинче. Но сме го намирали в доста места в България. Мисля, че около 30-40 находища вече станаха, ако не са и повече, трябва да погледна. Така че лека по лека се обогатява картинката за този вид.
Рости, аз имам още един въпрос. Трансектният метод, нали, за който говори ти, изглежда наистина приложим за неспециалисти и за включително за лица от горските стопанства. Тествания той от самите работници от тези стопанства на терен и дали има някакъв протокол как се провежда този трансект? Тествали сме го заедно, когато сме провеждали обучение. За съжаление, много често нещата стигат и само до обученията, но трябва да се има предвид, че дори когато горските работници имат желание и се интересуват, им става интересно, за тях това е една много допълнителна работа и не са само бръмбарите, ами всеки иска от тях, защото оценката е комплексна и включва всички живи организми и растения. И всеки в един момент иска от тях някакви данни. И просто се разчита на тяхното добро желание да ги събира, защото това е плюс тяхната и без това нелека работа. Но не виждам друг метод, по който те да могат да се справят, освен чисто трансектния, ходейки между другото в гората. Много е трудно да ги накараме да слагат капани, да ги събират след това, да ги изпращат. Това вече мисля, че директно ще го откажат. Колеги, ако имате други въпроси, не се притеснявайте да ги задавате, каквито и да са. Виждам тук, че има и колеги извън България вече са се включили от далеч на Канада. Много се радваме да ги видим, защото да. Ни се загубиха напоследък. Здравейте, тъкмо да идем. Здравей, Гена. Здрасти. Първо благодаря за много интересната лекция. И освен това, аз нали, бих искал да попитам по-скоро да една така малка препоръка, може би, ако се срещате и занапред с горски служители, може би е добре да обърнете внимание специално за хралупите, които са много редки, такива специално подходящи микрохабитати за осмодермата. Защото ние когато търсихме осмодерми, общо взето аз съм намирал какви ли не неща точно в подходящи, големи и подходящи за осмодербите хралупи. Най-често хората ги ползват като кошчета за отпадъци. Каквото са консумирали в гората, всички отпадъци се обикновено се слагат в турбички, след което хвърляйки ги в хралупите, се смятат, че някой ще дойде да ги събере. И съм намирал какво ли не, включително и маслени филтри в такива хралупи. Та, ако не знам, не знам дали те биха се съгласили да организират едно такова. Как да го кажем? Просто почистване или някаква кампания хората да не хвърлят точно там да отпадъците си. Не, че е добре да ги хвърлят където и да било в гората, но специално в такива хралупи, дали е малко безотговорно от гледаще точно на тези видове, които те са заинтересовани да ги има при тях, за да получат тази сертификация. Да, напълно съм съгласен. Това е един отвратителен навик. За съжаление, твърде много хора, който не знам от какво е предизвикано, освен че хралупата ни привлича на кошче. Но е твърде често срещан навсякъде из България. И наистина е добра идея да се поговори с самите горски и с самите секачи, защото те са съвсем различни хора от горските. Много често, за съжаление, са и непрофесионалисти, което предизвика пък и допълнителни проблеми. Но да, това е една чудесна идея. Да почистим хралупите на България.
Да, понеже има всякакви кампании, може да се организира. Да, да. Другото беше, че когато дали ви стана интересно, когато чух, че дали, да не се сече повече отколкото трябва, както спомена секачите, нали, биолозите и секачите, предполагам, имат много, много различно виждане на това какво означава колкото трябва. И другото е, че аз още един въпрос имах. Сигурно ли е, че могат, да кажем, горските служители да разпознават различните видове от род Прионус, защото видях два вида от този род в списъците. Може би просто трябва да бъде се промени на Прионус специяс, за да няма обърква, да не се получават такива подвеждащи и грешни данни от страна на тези, които всъщност не са специалисти по не са ентомолози. Да. Да, това беше едно нещо, което тогава го направихме, когато публикувахме и ръководството и определителчето. След това точно поради тази причина решихме да го сменим, но още не е излязло новото издание. Защото, както винаги се оказва, че нещо, което за нас е очевидно, за пак нормалните хора в кавички, се оказва голям проблем. Така че, може би, прионосите просто ще отидат към бръмбарите за крайната цел. Но пък тях искаме да ги оставим, въпреки че не са защитени по нищо, са големи едри бръмбари, които все пак са характерни за България. Да. Да, така. Добре. Благодаря ти. Още веднъж. Гена, ще се чуем пак. Да, ще се чуем. И надявам се, че сте добре. Да, да. Всичко е окей. Рости, още един въпрос. Значи, ти каза за това интересно изследване с Моримуса, нали, което го провеждате в момента. Доколкото знам в Югозападна България, Югоизточна България, има находки на един друг близък вид, Моримус ориенталис, намиране в Странджа, Стара Загора, Бургас, Варна и други места в югоизточната част на страната. Той имаш ли представа дали е добър вид? Смесван ли е с Моримус фунереус или е синоним? Аз не мога да се сета в момента какъв е неговия статус. И дали тези изследвания, които са молекулярните, показват някакви разлики на популациите от Странджа, да кажем, и останалата част от страната? Това е въпроса. Това, което... Всъщност въпросът все още е доста спорен, както винаги руската наука е на една страна, западната е на другата страна. Като цяло се разглеждат като подвидове или форми, като молекулярните изследвания, изследванията върху микроскулптурата, която е един от основните белези за разделянето им, наистина не показват съществени разлики. Относно нашите, за сега не искам да коментирам, защото тепърво започнахме да обработваме данните за ДНК и първо искам да видя какво ще излезе. Във всички статии, които до сега съм намирал, материалите в България са изключително малко, но моето лично мнение, таксономично е, че по-скоро това е един вид, който е полиморфен. Но ще видим, може пък да се окаже и че не е така. Просто разликите са твърде малко, очевидно съществуват и заедно. Почти е сигурно, че се кръстосват. Така че аз съм по-склонен да мисля, че е един вид, но да видим какво ще се покаже. Рости? Да. Попадали ли сте от тази група прионините на има един грамаден резус, мисля, че са казали? Да, да. Доколко така сте намирали от него?
Ами всъщност доста малко. Така не съм проверявал, но аз поне имам едно към десетина находки. Може би е и по-чест. Но не съм го намирал много често. Колеги, ако имате и други въпроси. Ако който не чува или микрофона не му работи, може да ги напише в чата. Ами, ако нямате други въпроси, ако искате да приключваме, аз благодаря на доцент Бекчиев за интересната презентация. Пожелавам му успех като доцент в Националния природонаучен музей и се надявам скоро да има докторанти, които да се заемат с изучаването на други слабо проучени, но интересни групи бръмбари, както са псилофидите. Колеги, аз много ви благодаря и искрено се надявам скоро да почнем да се виждаме нормално, наживо и да си говорим за всякакви интересни теми и работи. Благодаря още веднъж. Благодаря, Рости.